Poi cola! Майко мила! Защо не каза трогове, човек? Предният епизод на Slap Draft събрахме цели 76 000 гледания и също така 3900 лайка. Поради тази причина получавате втори епизод на Slap Draft с Wiki. Какви футболисти ще ни се паднат и ще имаме ли късмет този път да стигнем по-далеч? Предстои да видите. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли във втори епизод на FIFA Slap Draft. Като днес отново Wiki ще ни бъде гост. Вие, ако желаете още подобни видеа, искам да изкъртите още по-тежко лайк бутона и този път наистина да успеем да минем 5000 лайка. Също така, ако все още не сте се абонирали за канала ми и желаете още FIFA видеа, направете го, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам видеа. А сега, нека видим какъв ще бъде моят отбор и ви пожелавам приятно гледане. Айде. Започва се втори драфт. Втори шанс. Добре, слушам формация. А вече си е цъкнал, добре, ти нямаш търпение. Едно. Трябва да започнем с едно. А така, 4, 2, 3, 1. Прекрасна формация, бих казал. В принцип, да, принципно ми е доста любима на предишни фифи, на тая не съм е цъкал толкова. Доста. Айде, почна с реакциите, човек. Мале! Значи, моля ти се. Моля ти си, има една синичка карта, хубава такава от Шампионска лига. Добре, да ми пусна втори пореден път, не ми пусна Team of the Year. Как ти ги пуска на теб? Не мога. Не е Team of the Year. А, не е Team of the Year? С Шампионска лига. Светло синичко такова. Ох, добре, при положение, че започнах с едно, мисля следващото да е две. Ей, трябваше три! Трябваше три, Меси! Е, нищо ще има, ще го изберем. От някой следващия път ще го изберем. Йодегард ми избра. Специална карта някаква или? Ами, май Inform. Inform, да, черната карта. Така, проблема е, че мисля, че нямам позиция за него, но нищо ще го измислим. Нападател, само един нападател. Тук какво имаме? Има ли лао карти? О, икона! О, моля ти се, така служи са! Имаме Халанд. Ми кажеш подред пак. Не. Имаме Халанд. Така. Имаме Мюлер. Имаме Кавани. Имаме Салах. Така. Имаме и Шчик. Така. И това са. Чакай, коя е иконата аз? Мюлер. А, Мюлер. Добре, чай, че аз мисля за Томас Мюлер. Пет. Let's go! Да се ли гледа, бе? Айде, бе! Да! Let's go! Внимай този път, между другото, ако си чупиш това да отщастие. Другата страна е здрава се още. Първи от халфовете. Често казано, всички са горе-долу еднакви. Уно момента само. Има ли лоу играч като цяло много добри? Не. Той е най-високо рейтнатия. Руснак, блядь. Добре, три тогава. Не мога да го прочита се тая. Няма да се напълно. Следващият халф. Мех. Ужас. Под 80 са всички. Пет тогава. Най-високо рейтна ти я избра. Как аз би да ги избирам? Така. Следващият халф. Последен от титулярите. Тук вече имаме другия Мюлер. Който също е немец, така че би си паснал идеално с моментащия ни нападател. Мусиала и мисля, че само те двамата му устройват. Едно. Мусиала е идеално, добре. Така, Мусиала е? Да. Добре, Байер Мюнхен. Защитен халф. Пак всички... Всички са под 77. Мани друго. Мале, няма значение, значи 3. Егенштейн или Штайн, не знам как се чете. 77, човек, това е ужас. 75, невероятен е. И на мен ми избра 75, така че. Лавбек. Добре. Тук имаме добри попадения. Но никой не би си паснал, може би този от Байер Мюнхен. Слушам. Две. Марусич. Не. Определено не си пасва с отбора. Както и да е. Следващият. Две икони! Майко мила! Барези и Неста! Добре, може би Барези ще е по-добре. Имаме Кохлер, който е немец и
е в Бундеслигата. Буатенки имаме. Ето и... всички ти помагат горе-долу. Санчес. Ами, слушам. Какво слушаш? Едно ли съм казвал от този време? Кохлер! 90. Добре, и колите бяха 3 и 4. Но Кохлер е идеално. Той е 90 рейтнат. И ми дава 3 кемистри. Бомба. Това е перфектно. Идеално, даже да не кажа, че е по-добре от Тихоник. Честно казвам. Така. Тук имаме Рей Мистерио. Кой е Рей Мистерио, брат? Гвардиол, някакъв защитник. Избрате ми го. Не. Ами, никой няма да ми помогне за кемистрито тук, май. 76 карта на Гвардиол. Също ще ми помогне. Имам от Баре Левенкузен. Ама той ще помогне и Гвардиол, защото и той от Бундеслигата. А така ли тия... Да. Слогото на Red Bull-ите не ги знам от кои са. Да, Лайпциг. Така, слушам. Едно пак. Табсоба. Той е от Баре Левенкузен. Да, пак ти ще правиш Бундеслига отбор, май, от Германия. Да, така като гледам. Кемистри 14 до момента, десен защитник. А някаква лилава карта от световното. Така, Карвахал, Уолкър, Куадрадо, Мързуи и Монтиел. Слушам. Уолкър, добре, от английското. Уолкър, добре. И вратар, дано е по-добър от твоя, че твоя беше крак от печка. То като цяло мога целият отбор. Не целият отбор. Има попълнение. Честни имаме. И той ми е най-високо рейтнат. Имам вратар на Арсенал, на Базел, на Фулан и, mm-hmm. и този мисля, че е някакъв италиански отбор, не съм сигурен. Така. Интересно. Един е 89, другите са 84-85. Ясно. 4. Рамсдейл. Този на Арсенал. Пак е по-добър от това. Така. Май. А не, всъщност, колко рейтинг беше той? 85. Да, по-добър сигурност. Така, започваме с резервите. Като... вратари... двама по... О, имаме Бундес вратар! Трап! Бундес вратар. Така... Трап! Ами, надявам се да избереш него, често казано. Знаеш ли, че май... Не съм казвал 3 или да съм го казвал, рядко съм го казвал 3. Айде, точно него! Май, как се падна там? Ами направо го заменям, той не ми променя кемистрито. О, не, напротив, промени го с едно нагоре. Идеално. 15 ли стана? 17! Какво правиш ти, бе? Само ще кажа, че при мен е 13. Не, всъщност може и повече да стане при мен, ама... Вау, добре вървиш. Ами, тук има само двама, които са 81, другите са... ужас просто. Да, едно. Няма да говоря. Ужас. Така. Пак. Всички са под 80. Значи няма значение. 4. Мукиели, миналия път го избра. Така, имаме десен халф, който е в Баре Левенкузен. Как го казах. Тук всички са 80 и 81. Двама са. Значи се целим към халфа на Баре Левенкузен просто. Да. 5. Ми не, този е от Тотнам. Бисоума. Това ще е много интересно при теб днес на 100 Бундеслига отбор. Чак ми е... Днес на... Конкретно ми е интересно да гледам мачовете. Давай, следващия. Тук също няма нещо интересно. Едно. Комдо Гигба... Какво? Чакай са. Това е... Но драфт просто тества уменията да четеш имена на футболисти. Не, това ме няма, казал съм го много пъти, аз съм като спит, той че гледа едно, казва друго. Да. Та, Кондогигбия. Кондогбия? Да. Е, добре го казвам между го. Майко мила! Какво става, бе? Икона, Винисиус, Гулит е иконата, имаме Винисиус. И... Рибери и... Да, в смисъл не знам какво ще избереш. Но нямам... Най-лошото е, че нямам за нито един от тях място в състава. Как ще нямаш място, бе, човек с тези футболисти? Еми нямам, в смисъл говоря ти спрямо формацията. Да. Значи най-вероятно ще са такива супер силови резерви. И слушам. Едно. Гулит! Let's go! Айде!
Забавен факт, на мен гулет ми го беше пуснал в моят ряд, пак под номер едно. 54 ли? Да. 54. Ще го използвам като халф зад другата икона, тъй като така не ми сваля кемистри, така че аз направо мога да го пъхна тука. Ето така да седи. Ама не, същото, той пък е с удивителна, така няма да знае. Да, да, не, не, по-добре е с който да, да го пускаш, да, да, да. Ха, какво е мен? О, уау, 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 още две икони! Майко мила, Роналдиньо и Пеле! Уу! Ако ти избера втори поеден драфт, Пеле, не знам какво трябва да стане, човек. Ами, не знам, той е 96, Роналдиньо е 95, имаме и Бензема. Келини! Добре, защо да ме не ми пускат Келини Крач? Майко мила, откачавам, слушам. 3-3-3-3. Пеле! Айде! Пеле! Голит! И Мюлер! Как бе, брат? Как е възможно това, бе? Ами... То буквално излежда като нагласено. Не знам, просто. Имах предчувствие, че ще го уцелиш. Така. Ох, аз вече не знам какво да правя с отбора. В смисъл, то е мазало. Нямам търпение да видя всичките и с формацията, нали, да се... Така. Последните пет. Тук няма много голямо значение. Мале, имаш още петима? Да. Мале, мале. Едно. Фабиански. Вратар. Добре, добре. Окей. Той не ми трябва. Тук какво имаме? Няма значение. Под 77 са всички. Едно. Така. Ууу, имаме Кампус като вратар, Дуан, Давид, който нямам идея, който е пич, някакъв канадец и да, няма значение като цяло какво ще избереш. А Давид специална карта ли или не? Да, мисля, че е информ. Да, черт. Той не е лош, поне най... Абе, нападател, със сигурност няма да бъде нападател. Резерва, резерва. Две. Точно него избра. Като резервичка, да. Насочвам мислите към един и винаги го избирам. Team of the Year! Милитао отново! О, Мбапе! Чакай, Мбапе Team of the Year! Не, Милитао е Team of the Year, Мбапе Inform, Тадич, Бролин и Клаус. Мале. Често казано, мисля, че Милитао ще ми е най-доброто, което можеш да избереш тук, не съм сигурен. Едно. Клаус. Клаус ми е любимец, затова го избрах. Ляв бек крило. Замина си ти му в даира. Еми, не може да избирам винаги. Две икони, Пирло и Кройф! Само ще кажа, Кройф е 10 пъти по-добър от Пирло. Не знам, но имаме и Левандовски, който е 93 рейтнат, имаме Уайт, който е централен защитник на Арсенал и Куашанич. Или, не съм го казал. Предполагам последните двама най-малко ги искаш, така ли? Да, Уайт и той, най-малко да, да, искам. Да. Мале, ако нацелим вече и Кройф, не знам. Две? Защо не каза трогове, човек? С Богом, Кройф и Пирло, Уайт избра. Не! Буквално след три всичките бяха топ. Късмета ми свърши. Защо? Щях да имам отбор с 4 икони, това би било направо убийствено. Ма той сега убийствено. Остана менеджера, като имаме двама немци, които са менеджери, така че мисля, че ще помогнат, не знам. О, имаме менеджера на това, Тен Хак имаме, на Ман Юнайтед. Но той не помага, така че... По принцип да, но другите са бронзаци и силвари. Ами, точно не го избра. Тен Хак. Тен Хак ли? Да. Какво сега ти гледам отбора, да видим какво мога да подпострим? Еми, да. Нека ти споделя екран и да подпомагаш. Естествено. Я да видим. Така. Ето какво ми избра. Добре. Така, Гулит, да, Гулит и Пеле. Скандалното е, че Гулит и Пеле трябва да влизат след първа минута, човек, след като почне матча. И трябва да ги сложа на тези тук двамата, нали? Ами... Само, че този май да го сложа тук и да ги сложа тях отпред и така. Да, много добре се насочва. Точно е така. Даже не знам някой измежду тях дали... Ма не, Мюллер ти е добре като нападател, като централен нападател. Двамата ги сменяш на 81-та и 78-та, но искам да видя дали има някакви промени, които можеш да направиш по това. Е, тук трябва да сменят тия тук двамата.
И ако може левия бек, трябва да заменим. Да, ти имаш един десен бек, който обаче не помага по никакъв начин за кемистрито, май я. Или? Ето втория. Яцкни да 75 само да видя дали помага, май не помага за кемистрито. На място на Уолкера, ако е или не? Не. Не, не помага, не, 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 лошо. Случая в... А вратаря кой ти беше? А, вратаря си е добре. Вратаря е супер, да. Вратаря е перфектен. Левия бек, то... десния бек и господин Йодегард не се. Я отиди до, отиди до последния. Имаше точно централния шник. Ма чакай ти, най-че той ще помогне този централния шник на Арсенал. Цъпни на него. Това ли? Ми... Или не, няма ти помогне, не съм сигурен. А, да? До... да, да, ето да, го, да. Ето го, да, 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 плюс две. И абсолютно и дига на Уолкър. Уолкър става на две. И нещата изглеждат доста прилично. Знаеш, че ти май нямаш даже други опции в момента, освен... А, имаш май една. О, имаш перфектната опция, човек. Отиди на четвъртия CDM, а той от Тотнъм. Аха, и да го сложим на... Да, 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 да. Опа, от... 20 кемистри. Така. Ами, това е доколкото виждам. Я само, само за теста да видя, ако сложиш вратаря на Арсенал за малко. Дали на другите няма да вдигне повече кемистрито. Ако не, ще си върнеш трапоста. Не, няма. Няма, няма, добре. О, всъщност ще вдигне на, на лайт и на CDM-а, което е до някъде добре. Но няма да вдигне на целия отбор кемистрито. Ой, така ли? Виж, лайт става на 3, CDM-а става на 2. Аха, и да, и май така е по-добре всъщност. По-добре е, да, той няма да е чак толкова по-зле от трап. И другото, което е много ти е проблемен левия бек, обаче там нямаш никакви опции, нямаш нито един ляв бек сред резервите. Само крило имам ляв бек, ето е Клаус, твоя приятел, ама той... Знаеш какво, служи го в резервите и той ще влиза като резерва на мястото на левия бек. Всъщност чакай, аз него, кой... ако го сложа, вдига това на човек. Ама всъщност... малко е побъркан. Да, той, да, точно това ще кажа, той е на удивител, на 23 става. И, и точно, точно след първа минута, може този, който в момента го замени с Клаус, да го пускаш, да го връщаш. Значи... 23-33. Ти след първи минута ще правиш 3 смени. Значи трите ми смени са тези тук, тримата. Тримата, да, сменяш си левия бек и гулите пелеги слагаш на двата кама и си перфектен. Ясно. Да, въпрос е перфектен. Даже бих сложил, я сложи да видите резервите, да имаш един резервен нападател за по-късно, като се изморят. Че нямаш нападатели сред резервите. Така. И си готов, друг, друг не ти трябва общо взето. И... Еми това е изумителен отбор, аз направо човек. Ма, само искам да кажа, ти ми беше поставил цел да стигна полуфинал, не ме интересува, същата цел и за теб. Ау, мама мия. Не, не, сега сме реалисти, цъкаш отново, по, отново по-рано фифта. Е, натупал съм 10 часа плейтайм. Човек, една победа пак е успех, сега да сме, да сме реалисти, нали? Така. Че, но аз вярвам, че този път ще я постигнеш. Миналия път много се смях. Имаше някакъв пич, дед май ти беше куитнал нищо. Той те воеше и ти куитна. Да, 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 това е първият точно. Да, да, да. Толкова ще ти куитна, тама защото ти воеш. Така, така ги виждам нещата. Еми, ада, но. Еми, успехи на тебе и да започваме. Бе, ае. Еми, да започваме. Нямам търпение просто. Да видя срещу какъв приятел ще се падна и дали ще успя да се справя по-добре. Тренирал съм, определено играя... по-кадърен футбол отпреди, не мога да кажа невероятен, но по-кадърен. Не съм единственият, който ще прави смени в началото, това ме притеснява. Леле. Абе... добър отбор виждам от негова страна, но... така... Кулит... Пеле... И... ето този беше, нали? Да. Готов. Айде. Да те видим. Оле, камерата пак е бъгнала. Прекрасната FIFA. Нямам думи. Са, ако ми вкара гол заради това, че камерата ми е счупена в началото, ще откача. Не. Не. Мале, колко е счупено. Не мога да преценя. Опа! Стой, приятел! Стой, приятел! Стой, приятел! Няма гол. Добре да си оправим камерата. О, не! Влиза в наказателното! Лошо начало за нас.
Нищо, ще оправя нещата. Надявам се. Ей, тия пасове ги мразя най-много. Когато играя с Фрото, между другото, и той все така ми вкарва. И не мога да се науча да се пазя, когато правят пробиви от страни. Гледайте какво става в нападение. Той какво е направил с отбора си, бе? Нищо, сега възможност за нас за контратака. Много бавно, много бавно. За Сала. Нападение в нападение, нямам хора. Не се включват. Няма засада този път. Няма засада. Няма засада, удари! Айде бе, връщаме се! Браво бе! Малко да се успокоим. Не си е много напрегнато поради факта, че знам, че снимам. Не ми е толкова спокойничко, колкото като си цъкам сам. А, забавих се. А, не, това е много лошо, много лошо, много лошо! Как всеки удар му влиза на този пич от там? Цак, цак. И ако беше минала зад гърба му. Ето сега. Ето сега. Не на тоя, бе. Пак стия просто ти. Пак се опитва от там да влезе. Ох, свърши първото по време. Не е добре положението за нас. Добрата новина е, че атакувам по-добре, когато е от дясно на екрана ми към ляво. Това гадно притеснение, когато снимам. Просто ме изяжда вътрешно. Ох. Свалям си слушалките, няма да слушам играта. Не, да не бие, да не бие! Е, това беше най-тъпото нещо, което можех да направя. Нямам думи. Нямам думи. Меси. Браво, брат. Усещам загубата вече. Защитниците ми, гледайте само колко са бавни. Край. Тая влезе, тая влезе. Оп. Давай, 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 давай. Моля ти се, бе. Пич. Няма то. Как да го настигна тоя са? Копна я. Мале, Господ е с мен! Господ е с мен, добре. Това е знак. Това е знак, обаче сега няма на кой да подам. Айде! Айде! Добре, влезе! Все още имаме шансове. 3 на 2, 63-та минута. Много ми е трудно преминаването на центъра. След това, често казано, не е толкова добър. Защита го няма, както мене. Не! Не губиме надежда, не губиме надежда. Добре, вече може да губиме надежда. Аре, смени де! Не знам какво се опита да направи този пич тук, ама... Айде! Давай, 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 набирай, набирай, набирай! Не! Дуспа, дуспа, дуспа! Браво, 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 браво. Защита го няма никакъв. Футболистите са му много добри напреде просто. Тая, вкарам десен ъгъл, десен ъгъл, десен ъгъл! Леле, майко! Защо, бе? Как ще ми спаси дуспата? Нямам думи. Еми, добре, вече надеждите намаляват все повече и повече. Не! Не! Брат, стига с тия голове, бе! Стига с тия голове! И Фрото така ми ги вкарва! Защо винаги оттам? Да, много красиво. Всеки път от тука, брат. Вратаря... Фоска си тука, не знам. Еми, трябва да напъна максимално. И гледай сега какво става. 10 човека в нападение. И пак ще го върне, и пак ще го вкара така. В...
коментирам. Винаги получавам такива голове. Е, сега ще му върна още един. Аха. Да, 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 добре. Или той ще ми върна още един. Около 15 мача подред нямам загуба. И това ми е първата загуба. Е, бах ти мизерника, брат. Води 6 на 2. И какви простоти прави? Жена гадна. Нищо, ще опитам поне да вкарам от фаул, ако не друго. А да не остане. Добър удар, ама не е достатъчно добър. Сара малеком. Лекар. Ама на мене, не на него. Веднага след скапания драфт си излях нервите. И направих на паприка, ще е тоя пич. Тук отново. Халанд. И Одегард. Дебройне. Едерсон за вратар. Добър отбор като цяло. Ама да, няма го напрежението, няма го нищо, играя си спокойно. Просто не трябва да ги снимам тия драфтове или трябва някой да ме снима тайно. И така. Спечелих 8 на 2, но това нещо не го заснех. А пък не искам да ви оставям само с един матч. Затова, нека направим още един матч, който е от Rivals. Преди това обаче да си взема нещата от обективите. И да видя дали ще ми се пада някой добър играч. Ще ви покажа и отбора си, който успях да направя, тъй като наистина доста промени направих откакто започнах Ultimate Team поредицата. Я да видим какво имаме тук в първият пак. Ао! Нещо интересно. 6 играча и 6-та ще бъдат реър. Ууу, Варан! Добре! И имам още 2 пакета за играчи. Ууу, този беше информ. Диего Рико. Испански отбор имам. Само че ако не се лъжа, той не ми е завършен. И тук какво имаме? Бе! Така да ви запозная с отбора си. Имаме за 7 матча Милитао и Бензема, които биха могли да ми влязат в употреба в испанският отбор. Здравей, господин Варан. Ай, Суарес ми се падна между другото. Предполагам го забелязахте. То както и да го сложа, винаги е едно и също. Добре, ми по-скоро ето така. Ей, сега да видите как се играе без никакво напрежение. Чил ми е. Загубих си важния матч. Не ме интересува. И съм сигурен, че ще се представя то просто. Я да видим отбора на нашият... Оу май гад. Добре. Няма да бъде определено никак лесен този пич. Вратаря му е бетон. Сега ще им дали ще можем да го разсебим този бетон обаче. Май ще можем. Айде! Първа минута! Мачкай! Господин Кейн, мога да ви кажа само, че през предните 10 мача сигурно отбелязал 30 гола. Почти няма мач без хет-трик. Този се прави на футболист, доколкото виждам. Пък ще го видим сега. Дали само се прави или може да играе. А, не. Тия без, писта ми вече. Оп! Няма засада! Втори гол! Няма да има. Трябваше малко по-напред да мина май. Оп! Не трябваше така да се обръщам. Добре, тук извадих късмет. Ще се възползвам ли от това обаче? Боц! Атаката все още не е приключила. Не бе! Браво, FIFA, браво. Ай, сега ходи го спри тос. О, бе, FIFA, бе. Колко по-добре да насоча там, където искам да подам, не мога да разбера. Колко по-добре. Само ми замина преднината. Нищо. Оп! Оп! Не стана работата. А сега то не знае на къде да хване, нали? Моля да питам защо? Чак там подаде!
Не, тая игра наистина не знае какво се случва. Оп! Оп! Айде! Определено труден опонент, но мисля, че съм по-добър от него. Макар и да има май предимство в футболистите. Добре, че Варан се появи, че... Чини, че без него срещу Халанд щеше да бъде трудничко. Не! Въй какво се случва, въй какво се случва, не мога да повярвам, айде! Да, живо е. Бой! Той пича се за... Той е пас мина между 90 човека. Няма да коментирам. Направих най-голямата глупост. Трябва да вкарам поне още един. За да ми е спокойничко. А, дуспичка. Така е като цъкаш твърде много. Айде сега. Горе в левия ъгъл. Ще те разкача просто. Днес не е ден за дуспи. Днес не е ден за дуспи. Свири край, свири. Добре, без контратака. По някое време ще пусна Ян Тани от дясното крило. Въпреки че аз много не съм го използвал. Не! Фърли се! Айде са една контричка. Само че кой е в атака. Ето го, Грилиш. Прекрасно включване. Бой! Айде да ти го върна по същия начин. С избиване от вратаря. Оп! Оп! Айде още един! Връщаме в средата. Тука. Удари! Не стана работата. Айде меса. Първа града. Това е лошо, това е лошо, това е много лошо. Ставай! Засада. Ах, тия контратаки. Олеле, как мина. Чакайте малко. Искам малко да освежа в средата на терена. Така че ще пуснем Коутиньо. И Галагър. Ето тук. Отдясно Антони. И... Ох. По принцип Фирмино никога не съм го пускал. Знам, че там не му е мястото, но ще го пусна отляво. Само и само, за да освежа малко атаката. Айде. Давай, Антони. Да те видим. Никой не те спира. Биеш и... Добре. Не беше лош удара. Ау! Вратар! Е, невероятно! Вратаря просто се хвърли като риба на сухо! Дори не му оцени топката. Той нито финт направи, нито нищо. Какво да кажа? Имам 9 минути. Той пич се барикадира. Ама... Мале, къв беше той измислен пас. Айде, Антони! Айде бе, маняк! Защо я би там? Yes! Не мога да повярвам. Роберто Фирмино с глава. Спасителя. Фал? Добре. Още някоя минута спечелихме. Аре, подай бе! Антони! Разбира се, че играча няма да пораде на него. Не си го и помисляй. Вратар!
Какви глупости се случват, за Бога, направо не мога да повярвам. Добре, матч свърши. Най-вероятно ще мога да вкарам още един. Да. Този можеше да го спаси. Какъв скандален матч само. 5-3, не мога да повярвам. 25 удара съм имал, майко мила. Имам чувство, че загубих тази среща повече от напрежение, отколкото това, че той беше, нали, една идея малко по-добър от мен. Ще тренирам доста повече за следващия път и се надявам да стигна много по-далеч. Надявам се все пак да сте се забавлявали с този епизод. Ако е така и искате още не забравяйте, разшубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!